По родните киноекрани можете да гледате историческата драма «Зона на интерес» на британския режисьор Джонатан Глейзър. Филмът е копродукция между Великобритания, Полша и Съединените американски щати и е вдъхновен от едноименния роман на Мартин Еймис. Лентата разглежда част от живота на Рудолф Хьос и съпругата му, които се опитват да реализират мечтания семеен живот в непосредствена близост до Аушвиц. Глейзър подхожда към травматичната и болезнена тема за концлагерите по деликатен и оригинален начин. Според критиците, «Зона на интерес» е може би най-впечатляващата продукция за Холокоста от началото на века. Надявам се, че филмът, който създадохме, показва колко далеч може да стигне насилието, къде е пределът, има ли някаква крайна точка при всеки един от нас. Опитахме се да покажем тези личности като хора, а не като чудовища. Това беше много важно за нас. Смятаме, че най-голямото престъпление е, че човешки същества са причинили това на други човешки същества. И очевидно, за нас е много удобно да се опитаме да се дистанцираме от тях, защото смятаме, че ние никога не бихме могли да се държим по този начин. Според мен обаче това не е така. Не трябва да сме толкова убедени в това. Премиерата на филма се състоя по време на филмовия фестивал в Кан, където Джонатан Глейзър получи наградата Гран При. Със сигурност, винаги съм осъзнавал факта, че не искам да направя филм, който да бъде като музеен експонат. Филм, който се развива в миналото. Това са жестокости, които са се случили преди 85 години. Но знаете ли, исках да звучи съвременно, в настоящето, защото основната идея във филма е колко много си приличаме. Темите са много човешки. В главните роли влизат актьорите Даниел Фридел и Сандра Хюлер. Мисля, че актуалността на тази конфронтация не се е променила. Реално филмът се появи от света, в който живеем. Възникна, така да се каже, от възприятието и размисъла за това как се случват такива неща. Как функционира войната, като този вид мислене неизбежно води до насилие, смърт и унищожение. И е тъжно, че това вероятно е истина, която винаги ще остане. Какво се случва вътре в нас, хората, и какво сме способни да направим? Режисьорът Джонатан Глейзър веднъж каза в интервю: това е предупреждение. Зона на интерес. Смразяващият проект на Джонатан Глейзър, който се разпространява от Бета Филм, е удостоен с 51 награди и 157 номинации, сред които голямата награда Гран При в Кан, 2 статуетки БАФТА за най-добър неанглоязичен филм и най-добър британски филм. Според Асоциацията на кинокритиците от Лос-Анджелис, това е най-добрият филм за годината, а освен всичко, продукцията има 5 номинации за Оскар, сред които за най-добър международен филм, за най-добър адаптиран сценарий и за режисура. Последния ден на седмицата на модата в Париж, Шанел представи дефиле с туалети, подходящи за мека зима край морето, с плажни шапки, леки халати и ефирни шалове, в обстановка, която наподобяваше плажа на Довил. Темата беше краткото бягство, представено на голям екран с диалог между Брат Пит и Пенелопе Круз, с неповторима еротична наситеност в черно и бяло, който завършва с резервация на стая в един от дворците на морския курорт. Колекцията отдава почет на Довил, легендарното място, където Габриел Шанел е срещнала съдбата си, обяснява артистичният директор Виржини Вияр в своето изявление. Именно в Довил, шикозен морски курорт на Ла-Манша, Габриел отваря първия си бутик през 1912 година, като продава много подходящ аксесуар за ветровитата Нормандия – плажна шапка.
Именно този аксесуар беше звездата на ревюто за есен-зима 2024-2025 година. Повечето модели носиха такива шапки в бяло или бледо-розово. Всички с много широки периферии, повдигнати в горната част и украсени с сребърни бижута. Палитрата на колекцията също е вдъхновена от ярките или пастелни нюанси на розовото, лилавото, оранжевото и бледосиньото на променящото се небе на Довил. Леките халати се редуваха с романтични облекла, рокли от муслин, с волани, панделки в косите и огърлици в стил 20-те години на миналия век. Наоми Кембъл, Ванеса Паради и Рейчел Зиглър се насладиха на дефилето от първия ред. Добър вечер! Започват новините в 21 часа. Аз съм Мина Илиева. Днес 102-ят кабинет Денков Габриел остана в историята. На негово място застъпи 10-тото служебно правителство. Това стана на церемония, която се случи за първи път в Народното събрание –